Здравейте! Днес до обяд по-значителни валежи с грамотевици очакваме в Източна България. В следобедните часове преваляванията ще продължат главно в южните райони, като при вечер постепенно ще отслабват и спират. От север обаче ще нахлува нова порция студен въздух и понижението на температурите ще продължи. Така максималните днес ще достигат стойности от 14 до към 19 градуса. Черноморието ще бъде облачно, мрачно и доста хладно. В часовете до обяд ще паднат и значителни количества дъжд, а едва към края на деня валежите ще спрат. Ще се усеща и хладен източен вятър. Температурите ще бъдат около 14-15 градуса, каквито са стойностите и на морската вода. В плейните целият ден ще премине с облаци, мъгли и валежи от дъжд, а над 2000 метра е все още зима и там ще си вали сняг. Температурите по върховете ще останат отрицателни, а на връх Ботев все още има над 190 см сняг. А у нас от петък до неделя ще има повече слънце, особено преди обяд. Кратки следобедни дъждове са възможни само около планините. Температурите ще се повишават и максималните ще достигат до 23-24 градуса. През първите дни на новата седмица отново ще бъде дъждовно и малко по-хладно. Такова време ни очаква.